Здравейте хора, добре дошли в днешното ми видео, където ще играем Brawl Stars. Както виждате, взел съм скина на Кенджи, вчера ми се падна. И днеска тъкмо ще отворим 10 бокса, които са дошли. Не, естествено няма да си купувам боксове, заради цените тук, които виждате. И ако не са паднат джемове, може да вземем скина на Вампримо. Така, не забравяйте да ударите един лайк на това видео, да се абонирате и нека да почваме отварянето. Има и нов герой Джуджу, естествено няма да го купувам с истински пари, но този скин мисля, че няма да се струва да е рер или хич. Това изобщо не трябва да е скин, то няма ефекти толкова много, както виждам. Бих му дала 1 от 10 и нека да започваме с отварянето на 10 мегабокса. 9 неща. Не, тук няма да се падне. Пин. Така, 200 кредита, доближаваме се до спайк. Още 100 кредита, окей. 9, не. Не, просто не, може би днес няма да имам късмет. Иначе другите пъти, много пъти знаете как... Няма да го купуваме, хора. Вампримо. Падна си. Така направо да е еквипмент. Ще го пробвам в това видео, ако имаме време, разбира се. 9. Coins, player icon. Добре, хубав player icon, честно казвам. 9 айтема, пак няма нищо. Мисля, че... Да, и 1000 coins. Кой ти ги дава? $200 блинга се. 400. Свети, хора. Ханк! Така, хора, падна ми са Ханк. Не, това не е Ханк. Човечето там с мустака е Ханк. Това мисля, че беше последния. Не. Защото просто... Гаджет, окей. Интересен. Какво става от блингове? Дъжд на блингове. То заради новата трофи система ще бъде по-яко, ама още продължават да ни дават блингове. Аз просто не го разбирам. Ето. Не, аз не съм пълтил на Brawl Stars, бе. И естествено това беше. 1930, мале, може да си купа буквално в момента, не мога, но супер рейр скин. Еми, ще събирам и да си купа някой хубав скин, наистина. Пишете долу в коментарите. О, Moon Guardian Hank може да взема. Да, точно Moon Guardian Hank мисля да взема. Вие как мислите за това? Неко би може... Добре, колега, съм между Moon Guardian Hank и Неко би. Ще играя малко ранкет, нали, да печеля блингове, ама... Той от стари дропове може да ми се падат, от всякъде може да ми се падат. Честно казано, Moon Guardian Hank е според мен по-як скин. Ето да го пробваме, нека на тренинг граунд. Ето в момента хем пробвам Ханк, хем Moon Guardian Ханк. И атаката му, нали? То пие болно, че демичката се зареди повече, честно казвам. Това ще е доста добре за джем граб, горе-долу. Добре. Мисля, че този скин ще взема.
Така. Нещо друго? Не, нямам. Така, нека да пробваме... Не, новият. Набул няма, то получихме му гаджета сега, но... Други скин ли получихме? Честно казвам, не напомня. Само хора, пишете ми долу как се събира точно това. Как се събира това. Да, на Ел Примо, Вампримо получихме. То освен това имам Ел Примо нормалният. Ел Атономика, който много добре знаете от видеото ми за отварянето на Legendary Stradal от Brawl Pass. Ел Майордомо. Падна ми са ей така от нищото просто. От Legendary Stardrop, докато си цъках съвсем, докато играех супер нормално, просто ми се падна. Който е Brawl Pass скин. Но, всъщност казвам от кой сезон е, нека да взема нещо за героите. Имам 4000 коинса буквално. Какво може да взема? Поради новата трофи система, сега в ранга е 33 тайър. По принцип не съм го очаквал. Бери ми стана 18. То без и май беше 18. На Колт мисля да взема. Silver Bullet. Ето това. Много добре знам, че минава стени. Ще ми стигнат ли парите? Да. Като Колт, Speaking Race, дайте ми. Рейнджерс, точно казвам. И... не, едва ли ще похарча всичките пари за Колт. Да, хора, имам Godzilla Bus. Да, ето това ще го взема за Godzilla Bus. Освен това имам Godzilla Bus, нали? Но Godzilla Bus е със сигурност по-хубав скин и по-рядък. Така, нека да пробваме Ханк в истинска битка. Да го апгрейднем колкото можем, за да не сме някакви шептен, които не могат да играят. И до 4-то ниво го апгрейднем. Но нищо, все пак 7200 хил. Той танк ли е, бе? Ханк танк. Има Рима. Ако няма Рима, ударима. Да почваме. Естествено ще събирам за Moon Guardian Ханк, да имам и скин на най-новият герой, който отключих. Освен това, малек хвоста. Както виждате, съм станал и Силвър. Естествено, може да направи специално видео как... Така, ето го. Лариан Ларва. Most Broken Brawler. Едва ли... Аз имам Лария Ларва. Само да ви кажа, така че всеки момент, ако ми кажете играй с тях, ще играя. Че дори скупих и скин в едно видео, нали? $13 купчета, просто няма шанс. Да, нашия гилби. 0 кила. 0 пъти съм умрел, просто. Така станах и 9000 купи, малко извън кадър. Но това, честно казвам, как се отключва тук? Ако прочета Level Up Your Trophy Box in Season Trophies. Как така се изкарват тия Season Trophies? Тук ли? Аз като събирам купитон не идва. Просто искам супер рейр скин и може оттам направо да ми даде Moon Guardian Ханк. А пък за 3000 купи да не говорим просто. Честно казвам, за Hyper Charge не. Защото аз просто имам всичките... Имам двата Hyper Charge на просто.
Но сега нали идват на Едгар и Мортис. Затова ето. Естествено от Митик имам само Squad Booster Shelly, но много искам този скин Ванара Франк. Франк ми е най-добрият герой все пак. Но и Родея Ханк става, но... Не знам нали. Тиф, Едгар, не съм включил нали Едгар за това. Някакъв Ханк има ли легендарен скин? Добре, този скин не се заслужава. Този скин или трябва да бъде супер рар, или епик просто. Няма как да е легендари, честно казано. Нали? Аз не чувам промена в гласа. Да. Парадон меча колът е доста добре. И хора, това ще бъде все пак от днешното видео. Отворихме 10 деят бокса и до другите видеа. Чао!